Така, на този автомобил имаме смяна на спирачни кутки. Така, автомобилът е Ланча. Делта. Така. Отваряме тук един декоративен капак. Проверяваме колко е стегнато. Добре, стегнато, не е чак. Така да не. Добре. Подигаме автомобил. Така, съответно джанта сваляме. Подсигуряваме се, слагаме го по-пърт на вие. Както го дава да бъде.